Така, днеска е тренировка за гърди. С малко рамо накрая. Ще направя 3 до 4 упражнения за гърдите, като ще започна с горна лежанка с дъмбели. Целта ми е да направя 2 серии с 54-ки, третата с 50-ки. След това ще направя 2 серии с по-горен ъгъл, като ще направя с 40 кг на ръка и после след това ще направя с 30 кг. Като второ упражнение ще направя кофички. Днес ще се опитам с 40 кг допълнителна тежест на мен да направя една от 4-те ми серии с килограми. След това ще направя последна серия без килограми. След това ще направя лежанка. Малко да си начеша крастата. Ще направя само 2 серии от нея, няма нищо повече. И ще завърша с флайс, с кабели отгоре. След това за рамото ще направя по една серия за странично и за задно рамо. И накрая, естествено, ще направя ядро, кръст и корен. След това се разтягам. Нека започваме. Първа серия 54. Както пише на тениската ми, I am goated. Много добре. Кила. Не е особено тежко. Може би е. Мале. Това упражнение съм го правил страшно много време. 40 кг.